Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен тристаен апартамент, който се намира в жилищна сграда в град Банско, може би една от най-хубавите и най-търсени желани сгради, Преспа. Намира се на около 10 минути път пешком от ски лифта на град Банско по преките пътеки. Сградата е изключително добре поддържана, с много ниска такса поддръжка. Да не забравя да вмъкна индивидуални партиди за ток и вода. Апартамента се намира на първи етаж и е с изцяло южно изложение и има гледка към планината. Сега ще почна да показвам. Това е хола, в него се влиза директно. Той е наистина доста голям. Имаме и камина. Пред нас веднага се вижда една доста голяма маса за шестима, като тук спокойно могат да седнат и повече хора. Масата от масивно дърво, както и столовете. Напълно оборудвана кухня се вижда, ето, с абсорбери, печки, котлони, каквото се сетите, има си всичко. Даже и микровълнова печка. После ще покажем от друга перспектива. Нека сега да покажа хола. Вижте колко е красив. Просторен. Тук имаме дивани. Те са доста. Ако се махнат и се сложи друг, може да се обособи още по-голямо пространство. Ето я и камината, напълно работеща. И имаме бонус почти половин кубик дърва отвънка на терасата, които ще си останат и ще се ползват от новите собственици. Тук имаме малка масичка за кафе, също от масивно дърво. Както виждате и футиолите, те също са диваните от масивно дърво. Имаме и работещ климатик. Дори в момента е много приятно. Ето показвам. Така хола от тази страна. Тук имаме страхотен резбован шкаф. Сега ще покажа и терасата. От нея всъщност се излиза и от спалнята. Ето ги и дървата. Тя не е много голяма терасата. Трябва да се почисти малко, да се подреди. Но като опадат листата, от тук ще се види целият Пирин, южен дял на Пирин планина, включая и Тодорка. Това е изцяло, както казах, е юг, а това наляво е изток. След малко ще погледнем спалните. Те гледат на изток, така че сутрин ще имаме слънце в тях. Ето това долу е първото ниво. Да покажа, който е запознат с сградата, много добре я знае. Около нас вече всичко е построено и се достроява един страхотен хотел, доста луксозен. Сега ще покажа и спалните. Нека да покажа още веднъж хола с трапезарията, с страхотния резбован старинен шкаф. Ето и кухнята с голямата маса. Може би на видеото не се вижда колко е голямо, но хола е доста просторен. И сега тук през този коридор, където имаме портманто, е сложено, се влиза в двете спални и в двете тоалетни. Айде да влезем в първата спалня. Тя е доста голяма. Вижте колко е голяма. От нея също се излиза директно на балкона и дори от нея, ако се махнат пердетата, ще се вижда отлегнало положение планината. Като прозорците за гърба ми са с източно изложение, т.е. рано сутрин зимата ще грее слънце. Имаме огромно двойно легло и доста голям 4-крилен гардероб. Вижте колко е голям и събира доста багаж. Тази спалня е доста така голяма за леглото, което е. Вижте колко е просторна. Това е едната баня с душ кабина и тоалетна и бойлер. Имаме си индивидуален бойлер. Тук, както повтарям, имаме индивидуални партиди за тока и водата. И това е още една тоалетна за гости или за втората спалня. Тя е по-малка. Тук нямаме душ. Душ е само в първата баня. И това е другата спалня. Също е доста просторна. Вижте колко голямо легло имаме тук също. Така че имаме две хубави легла. Както виждате, имаме климатици навсякъде. Забравих да го вметна. И това е изток. Т.е. сутрин рано до към обяд в спалните, особено през зимата, ще грее слънце. И ще бъде доста топло. Ето, показвам ги още веднъж. Тук също имаме 3-килен гардероб. Така че нямаме проблеми с багажа, който искаме да съберем. Страхотен ваканционен имот. Супер подходящ за живеене. Подходящ за отдаване под наем. Каквото си пожелаете.
Имотът е, както казах, южен, индивидуални партиди за тока и водата, ниска такса поддръжка, страхотни гледки. Забравих да кажа, че апартаментът е в много добро състояние. Така гледам по стените, дори на първо време, нали, ако трябва да бъда честен, дори няма нужда от пребоядисване. Това вече е въпрос на желание на бъдещия купувач, но почти не виждам никъде петна. Казвам, са в страхотно състояние имота. Нито течове, нито петна, няма нищо. Заповядайте на огледи. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.